Здравейте, хора! Днеска Антонио е в мене, и в моята къща, нали? И ще тестваме тия неща. Да. Само да го отворя. Къде е ножицата? Кажи ми. Теса. Дай ми аз първо да го отворя. Ама после тя най-трудното, знаеш как? Тя ги маха. Защото те са залепени. Чакай, малко да коля камерата. Така. Сега аз моето също ми е куто. Няма да става и ножица. дай го. Така става с ножица е по-лесно. Ето. Сега. Тя ги бахнеш. О, да. Сетих се, така ще го направя. А моето си е махнато, почти. Моето си е махнато. Аз му дам 10 от 10. Чакай, 10 отсъдяваме на края. 10 от 10. Да. Абонирайте се, ако искате още салтове. Да. Чао. Чао.